Така, първа нощ в камиона, общо взето. Там скачват по рампичката за това. Това ми беше камиончето и тук спах. Приятничко беше, хладничко. Спах си хубаво. Тихо, къщенцата горе. Ето го камиончето. Малко удъртяло, но като цяло ставаше. Печката имах малко проблеми сутринта. Водичка съм си донесъл. Под ръка, поздрави на всички. Много хубаво беше в Глазго. За първи път ми. Да, найс. 4 метра ги има този камион със сигурност нагоре. Поне така като гледам. Него той заминава давчето. Дафината. Чакай си кача водичките. Ево как изглежда. На 452 742. Още 10 минути докато ми свърши почивката. 9 часа. Ето го двойно легло да са го правили в горното. Обаче му беше страда и падна. И това е. Музичка, слушане, хендсфрито. Няколко разговора и се прибираме към Бирмингъм. Канок по-точно. Айде. Поздрави!